Здравейте, аз съм Нитето и това е третия епизод на моя креатив живот. Тук съм направил огромен син робот, а тук огромен робоселянин. Прилича, нали? Надявам се да са заредени. Да, заредил съм ги. Заредил съм ги с мощни топки. И сега, този клип го направих, за да ги избия, но първо ще покажа функциите на робота. Първо, ето от тук се пускат яростните топки. Ето от тук има една яка функция. Ето, погледнете. Дръпвам и избутвам блоковете. Дръпвам и ги връщам. Това не е нищо особено. Сега време за обстрел. Напред! Айде, Village Bot! Те се бият! Яростна битка! Village Bot стреля! И моя и другия робот стреля, но селото се запалва. Днес, когато правих опити с робота, видиш, робота беше от дърво и се запалваше. Когато се запалваше Village Bot, всички топки отиваха към селото. Сега той го защитава. Вижте колко малко изгаря от него. Да, едната ще се довършва. Но само не. Нищо друго не е под атаката. Village Bot е много силен. Обстрелват го, но и той обстрелва. Ето. Роботът е обстрелван, но обстрелва яростно. И двамата още имат много снаряди. Оле, ковачницата се е запалила. Не, това не е ковачницата, а къщата до нея. Дозапалва се. Една друга къща се дозапалва. Village Bot още е под атака. Но и той атакува. Да видим колко има. Оле, свършиха му снарядите на робота. Като гледам и на Village Bot. И двамата вече изгубиха мощност. Трябва да ги изключа. Да изключа тяхната невероятна мощ. Ако Village Bot беше от дърво, между другото, направих Village Bot 2 пъти от дърво и го унищожих толкова пъти. И тогава го направих от глина, от цветена. Поушени! Малко лева, нищо против. Поушени в пещерата. Изхвърли ги. Какво да се прави сега? Може би малко тинти. Нещо ми се взривява днеска. Така че ще завърша клипа с малко експлозия.
Веднага след като довърша с това TNT, ще го гръмна и това ще сложи края на клипа ми. И сега. TNT! Напред! Вау! Доста голяма експлозия. Това беше от мен. Аз бях Митето и вие видяхте взривяващата битка на моите два робота. Чао!